Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен вчера изпрати писма до държавите от Европейския съюз, в което писмо ги моли за имена на кандидатите за еврокомисар до 30 август. Кандидатите за еврокомисари първо ще имат интервю с самата фон дер Лайен и ако бъдат одобрени от нея, ще трябва да се явят на изслушване в Европейския парламент. Ако България не успее да спази крайния срок, обаче ще получи ресорът, който е останал, а новата Европейска комисия трябва да заработи през есента. По тази тема поканихме колегата, журналист, кореспондент на Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов, който е тук при мен в студиото. Обикновено си говорим от разстояние. Радвам се да те видя при мен. Благодаря и добро утро. Добре си ни дошъл. Какво е положението? Първо, ние тук в България сме на фаза състав на служебен кабинет. Очакваме днес да го научим. Директно казвам, че очакваме състава. Едва ли ще се провали цялата тази процедура. Така че очакваме госпожа Кожарева в 11 часа да влезе в президентството. Оттам насетне идва за новия министерски съвет трудната задача. Много кратко време, около 10 дни, за да се излучи кандидатура. Ако се излучи, защото ако не се излучи, каквото остана, това ще е за България. Така ще е за голямо съжаление. Да, но не сме само ние. Десетина са страните, които все още не са определили своя кандидат. Нещо само да вмъкна, че кандидатите трябва да са двама. По принцип, всяко правителство е помолено да излъчи двама мъж кандидати. Жена, нали, един мъж и една жена, които Урсула фон дер Лайен ще интервюира и вече ще избере кой от тях да бъде. Вече тя търси някакъв баланс. Любопитното за България, един много любопитен факт, единствената държава членка на Европейския съюз до сега, която е имала само жени еврокомисари, откакто е член. Само, няма че... друга държава. Няма друга. Ние да припомним. Меглена Кунева, тя е първи еврокомисар, да. После Кристалина Георгиева, след това Мария Габриел и сега Илияна Иванова в момента. Не се знае дали Илияна Иванова ще бъде... ще остане в Европейската комисия. Самата тя не казва нищо, което е напълно нормално. Това ще да кажа, че всъщност в последните изявления тя категорично отказва да влиза в кой знае което какви детайли. Което е нещо напълно нормално, да. И не само. Тя всичките спрягани. Имаш ли някаква информация, дори малко да поспекулираме, ако позволиш, за това, че тя не би желала да бъде еврокомисар? Тази информация... Върви ли такава информация? Такава информация се появи преди няколко дни в Политико, което си е един вид брюкселски официоз. Или така барометъра. Там изтича информациите за ставащото в Брюксел. Според Политико още не е запълнен овакантеният от нея пост в Европейската сметна палата в Люксембург. И пак според изданието, което се позовава на твърдения някакви си, тя бързала да се върне из Кин на английски, да. Да се върне в Люксембург. Но това се разбира се само спекулации. Не е потвърдена информация, но информация, която тече. Не е потвърдена по никакъв начин. 10 страни някъде не са, около 10 страни не са номинирали свой еврокомисар. Ирландия номинирала само един. Тя твърдо държи само на един. Той е мъж. Това е решил премиера. Така е отговорил на Урсула фон дер Лайен. Сега какъв ще бъде нейният отговор, това не знам. Едва ли ще отхвърли кандидатурата. Със сигурност ще те потърсим, когато вече започне самата процедура по същество. Защото, както и съобщих на нашите зрители, всъщност първо има разговор и интервю с фон дер Лайен. И чак след това, ако бъдат одобрени кандидати, след това тя трябва да ги огласи пред Европейската комисия. След това през месец септември, някъде до към края, те трябва да минат през ресорните комисии в Европейския парламент, където да бъдат изслушани, самите комисии да ги одобрят, защото могат и да ги отхвърлят. На последната Европейска комисия бяха отхвърлени цели трима еврокомисари. И при това един от тях бе кандидатът на Франция. Беше една жена на име Силви Голар и тя беше заменена от Тиери Бретон. Тоест това не е нещо като фасадна процедура, която така или иначе не, е ясно, разбира се. Че е с предизвестен край. Напротив, не. Могат да бъдат и неодобрени. Бяха отхвърлени също кандидатите на Румъния и на Унгария, а полският кандидат Янош Войчеховски беше изслушан, за него бе поискано второ изслушване. И то се състоя и той стана еврокомисар. Добре, връщам се на Илияна Иванова и то само единствено, защото в никакъв случай не правим повече спекулации. По-скоро ми е интересно това, което тя каза, че всъщност с тези чести избори в България хич не е добре това за имиджа ни, как стоим в Европа. И правя една връзка с едно заглавие на колегите от 24 часа, което ми направи впечатление. Малко или много са 10 дни за името на новия български еврокомисар. Това пък е в контекста точно на политическата ситуация в момента. Новия служебен кабинет трябва да излучи името. Това е така.
Макар че Димитър Главчев, като служебен премиер, заяви, че най-добре е това да направи редовното правителство, но очевидно няма да стане. А може би и това е целта, защото аз не виждам друго обяснение. Може ли? Ами, вижте сега, с тези от избори в избори, целта е да няма стабилно правителство в България. На определени среди някъде. Но айде сега да не започнем да говорим на изток ли, на запад ли, така. То на всички е ясно за какво става дума. Проблемът е следният. Какъв ресор ще вземе българският еврокомисар? По принцип, сега Източна Европа ще получи, може би, един много престижен ресор. Естонската премиерка Кая Калас бе номинирана от Европейския съвет за върховен представител по външната политика. Това е един изключително важен пост, защото това е единственият член, редови член на комисията, който се номинира от Европейския съвет, т.е. от ръководителите на държавите членки, а не от правителството. Ако тя го получи, много е вероятно Източна Европа да не малко така да остане с по-непрестижни постове. Все пак това е голяма хапка. Говореше се, разбира се, за еврокомисар по отбраната, където се спряга името на Радек Шикорски, полският външен министър. Той самият отрича. Много знаменателно, в последната си реч през юли, при откриването на новия европейски парламент, Урсула фон дер Лайен не спомена за еврокомисаря по отбраната, макар че преди на няколко пъти го беше споменала. Но пак тя заяви, че ще има два нови поста еврокомисар по Средиземноморието и по жилищното настаняване, което означава, че приоритетите вече ще бъдат миграцията и жилищната криза, която сериозно засяга младите хора. Сега, Средиземноморието няма как да го вземе българският еврокомисар, най-малкото, защото България не е средиземноморска страна. Къде е България в цялата тази надпревара? Може да ме репликираш и да кажеш, че това не е точно определение на тази цялата процедура. И всъщност да обясним на нашите зрители, понеже имам усещането, че когато се говори за Европа, политики европейски, на Европейски съюз, това някак си не се разбира като важност от страна на хората в България. Защо е важно да имаме еврокомисар, и то в някакви конкретни сфери? Еврокомисар трябва да има всяка държава членка на Европейския съюз. Каква е важността на този човек там в Европа за България в случая? Ами, зависи какъв е ресорът на човек. Това е много важно, защото образованието, което в момента взема Илияна Иванова, преди беше Мария Габриел, между другото, това най-дългия по название ресор, в това самата Урсула го призна. Образование, наука, младеж, вече много е трудно да го запомни човек. Но това е ресора с най-нисък бюджет, защото образованието, науката, е предимно повечето политики в тази сфера са предимно национални, от национална компетенция, не от европейска. Тепърва се правят опити да стане европейска компетенция. При Мария Габриел започва и се продължава при Илияна Иванова за въвеждането на европейска диплома, което би било нещо страхотно, и това би било едно постижение, с което да бъде запомнен нашият еврокомисар. Но има нещо друго. По принцип, практиката е еврокомисар да не повтаря ресора си в следващата Европейска комисия. Тоест, Илиан, ако сега остане еврокомисар, Илияна Иванова да бъде с друг ресор. Единственото изключение е Маргрете Вестагер, която остана за конкуренцията. Тя беше и в предишната Европейска комисия, остана и в тази, която сега приключва работа. Но тук причината беше, че тя от Либералната партия, която се превърна в трета по сила и в незаобиколим фактор, като че ли това е причината. Тоест, къде е България сега да стигне? Сега България, ако съдим по образованието и по квалификацията на Илияна Иванова, това би трябвало да е нещо в финансовата сфера. Тя работеше в Европейската сметна палата. Тоест, било икономика, било финанси, било там вътрешен пазар. Това по-добра хапка ли е за нас като държава, че на Европейския съюз? Казвам ви сега, това е твърдо условно за хапките с по-голям бюджет. Да, ресор, с по-голям бюджет, където комисарът ще е по-популярен и повече ще му се чува думата. Но както вече казахме, първо, че Източна Европа получи и може би ще получи, защото трябва да има одобрение от парламента, един много примамлив ресор и много важен като външната политика. Така че
може би в другите неща Източна Европа ще бъде и малко по-настрани. Още повече, че боят за икономиката е голям. Ами вижте какви хора се състезават. Валдис Домбровски пак остава кандидат. Пак ще бъде кандидат за еврокомисар. Тиери Бретон гледа нагоре, още по-нагоре. Нали, след вътрешния пазар гледа нещо по-нагоре. Италианският кандидат също е свързан с икономиката. Новият австрийски кандидат също. А може всъщност и за бюджета нещо да речем Илияна Иванова. Още повече, че австриецът, който досега отговаряше за бюджета, Йоханес Хан, вече не е кандидат за Европейската комисия. Но пък към икономиката вероятно ще се насочи Марош Шефчович. Словакът, който досега беше по административните въпроси. Абе, апетити има много към апетити има много, бюджети. Но нека да кажа, всеки еврокомисар е по-своему важен. Добре, на финал сме на нашия разговор. И понеже преди да започнем, те попитах дали смееш да правиш прогноза. Ти ми каза категорично не към този момент, но искам да направиш прогноз за нещо друго. Кое ти се струва по-възможно? България да излучи в рамките на следващите 10 дни от съставянето на служебен нов кабинет? Нещо чуем Кожарева, да излучи еврокомисар или по-скоро каквото остане за България? Не, все пак предполагам, че ще се слушат в гласа на, в искането на Урсула фон дер Лайн, защото това не е една прищявка. Тоест, че по-скоро ще се излучи им. Да, по-скоро все пак ще се излучи, защото това не е прищявка. Някой си искал до 30 август. Те от всички това го искат. Много ти благодаря. Още веднъж за този разговор и за това, че беше при нас. Ще държим връзка с теб, разбира се. Нашите зрители ме знаят много добре от разстоянието. Включваме винаги, когато има горещи теми в Европейския съюз и разчитаме на теб. Благодаря ти още веднъж. Успешна седмица. Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Зет в Брюксел, в студиото на Твоя ден. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук с следващите ни теми.